стрелба между полицаи и задържан Сандански. За първи път пред камера проговаря стрелецът, спрян за проверка на документи и превърнал се в жив труп след полицейските куршуми. Подкупни полицаи ли стреляха срещу лихвар или честни служители на реда, са изненадани от куршумите на почтен бизнесмен. Развръзката по делото на полицай Баладжанов срещу Ванчо Тери сега в ЖЕК. Историята, която ще ви разкажем днес, някои определят като безпрецедентна в световната история. Пресилени или не са тези твърдения? Преценете сами. Началото на лятото на 2011 година. Иван Чангов се готви да замине на море с съпругата си. В късната нощ на 22 юни в центъра на Сандански той навлиза с автомобила си в забранена улица. След минути е спрян от полицейски патрул. Съставен му е фиш за нарушение. В този момент пътните полицаи получават обаждане по телефона. А Иван Чангов, по прякор Ванчо Тери, е приканен да отиде в районното управление. Какво се случва в полицейския участък и как се развиват събитията, че този случай да се превърне в безпрецедентен? Ванчо Тери, сприяган от мнозина за най-силния човек в Петрич и региона, проговори за първи път пред телевизионната камера на ЖЕГА. Ето го Иван Чангов, Тери от Петрич. Мъжът направил нарушение и навлязал по забранената улица в Сандански. Пътното нарушение необяснимо защо завършило в районното управление на града. Това е полицаят Ивайло Баладжанов. В нощта на 22 юни той не е на работа. Не е свидетел по написания акт на Тери. В отпуск е. В нощта на пътното нарушение обаче спира с личния си автомобил до колата на Ванчо Тери. Една от колите, той има 5 коли и джипове, една от колите минава. Значи спира, аз през това време не познавам нито Балджанов, нито никой, нали, от тия хора, къде говорим. Спира, гледам, че това пижо спира на около 10 метра пред колата, която шофирах. На случата по тая улица. Е, тук по тая улица на 100 метра отгоре, нали си такова. Спира при вас, докато единия ви пише фиш. Да, и спира, нали, с още единици. Той цивилен. И по едно време Коцев ми вика, а ви знаеш ли какво? Ето ти документите. Може да сме се объркали. Взимам си документи и му казвам приятна вечер. През това време му звъни телефон и му казва, по-бърже кара го в районното управление, ще му е майката на това. Нали сега. И аз викам, ама как дежури не ми е псува по телефона, го питам. Не бе, не, той ще ти каже, нали, за какво става. А, учудих се, но пак изпълних. Изпълнявам си всички закони на България. Какво се случва зад стените на тази сграда? Версията на мъжът от Петрич. Влизам вътре в репорт и дежурен Наджиев от Петрич. И той ме пита, Иване, ти за какво си тук? И тогава ми стана много странно. Викам, господин Наджиев, на мен ми казаха, че вие ще ми кажете за какво съм. Влизат и цивилни двама, които не познавам. Единият спотник Баладжанов с къси гащи и чехли. Другия Секулов, нали са. Влизат и Баладжанов почва да ме... И Баладжанов почва с обидите. Ей, ти на къв се правиш? Аз командвам тук, това е Сандански. Или искаш си да ми правиш тук? Стана ми много странно. Само се завъртех, нито полицай виждам, нито нищо. Полицаите не реагира никой от тях. И само завъртех и викам, сирки не ме учил баща ми да правам, не искам да говоря с теб. И се обарах умишлено на другата страна, да не гледам към този човек. Не му обарнах никакво внимание. Подписах акта с въздражение. Обръщам се да излизам вътре в репиото на камери, го има. Обръщам, не гледам към лицето Балджанов. И той да го тръна майката и в ката да го тръна. Значи тогава вече бавно забавям крачката, майка ми починава, бех на 15 години. Това е най-тежкият ми момент, най-обичаният човек съм загубих, кога бех на 15 години. Танк ми удари в главата. След тази обида, Иван Чангов излиза бързо от районното. Тръгва към автомобила си и допуска основната си грешка. Вади пистолет срещу полицай. Виждам Балджанов да се... смее да си кикоти Сталджиев. Той беше вътре на двора до пейката. И аз от тогава, нали, само ми мина през закъла, че пак коментира, дали как ми е запцул на майка, как трябва от гроба да майка ми да измивам, нали, такова, Балджанов да си гаври с нея, нали, такова. И ми стана много гадно и изведих пистолета отзад и от края на тротоара тук го изведих и не го насочвам към Балджанов, а високо над неговия ръст и го питам, и силно, нали, го питам, за какво ме псуваш? Ти ли ще ми ставаш баща? Ти ли ще отиваш гроба да оправиш майка ми? Наведе виновно глава. И това ми стигаше на мен. Защитих честта на майка ми. Свалих си оръжието надолу към земята. Обърнах се. Направи две крачки да си тръгна към колата. И при обръщането ми слушам. Не. Е,
по-бързи, Наско, по-бързи застрели го това прасе дебело, кимуева, майката кимуева, нали сте ко? От тук нататък събитията се развиват бързо. Освен полицаят Баладжанов, в стрелбата се включва и полицаят Коцев. Наско после научавам, че ята Нас Коцев. Така. Коцев се подчинява на това, къде си му казва Баладжанов. Все едно му е някакъв шеф. Значи изважа си пистолета от кобура. Баладжанов си върви към мене. Аз като виждам това нещо и Баладжанов посега към кобура на Неделчев, който е под мене на метър и половина на тротоара. Аз като виждам това нещо, е така давам назад посока, поликлиниката нагоре. Давам 3-4 метра, бегам назад, давам 3-4 метра е така назад, в гръб, посока поликлиниката. Балджанов продължава да ме притиска и продължава да идва към мене, нали, да ме атакува. И през това време се Коцев прави 5-6 крачки на около метър, метър и половина зад гърба на Балджанов. И стреля. Балджанов беше леко привит към мен, на около 1 метър от мен. След изстрела, с лявата ръка се хвана за десния трапецовиден мускул и извика ох, ох. Така е прострелян полицая Баладжанов. Ванчо Тери твърди, че не той е причинил раната на полицая, тъй като той е стрелял високо. Впоследствие гилза от неговия куршум не е открита. Въпреки това, следва почти смъртоносен изстрел срещу него. Аз фърлям оръжието и оръжието отива зад кофата за буклук и викам силно, не стреляйте, нямам оръжие, ако искате арестувайте ме. Какво се получава, като вижда, че съм без оръжие, Коцев през това време се качва по стълбите, идва към мен по тротоара с насочено срещу главата ми оръжие. Като виждам това нещо, аз тръгвам направо да бегам към дървото, да се скрия зад дървото. Нали, аз виждам, че Коцев е с насочено срещу главата ми оръжие. И вижте, ако вие сте Коцев, аз тръгвам и правам още 2-3 крачки нагоре до дървото. И Коцев ме застрелва. Това е белега от куршума, хоризонтално. Посочвам операцията ми, целия съм разпран. Нали, 7 часова операция, животоспасяваща, си бех умрел. Историята свършва до тук. Но точно от тази точка започват различията в показанията. От една страна на полицаите, от друга на простреляния смъртоносно, но сочен за агресор Ванчо Тери. Най-логично е да се изясни кой стреля първи. Кой е стрелял пръв? Ми това го казват, не само аз го казвам, това го казва и полицай Научиев, който е полицай дежурен по това проблем, че е стрелял пръв Коцев. А после го казват и действащ полицай Стоян Стратиев, това го казват и всички други свидетели, Пеков, Маликатов, Здравко Ангел. Не ли знаете, че не, вие пръв вадите оръжие? Кой стреля пръв е нещо, което може да се уточни в последствие. Въпросът е, че вие пръв го вадите. Аз го вада, но по оръжието след това го свалям, нали това оръжие? Значи не, оръжието не го държи в посока някой да заплаши. След това ми свалим на оръжието. Но признавате, че вие пръв вадите оръжие? Аз пръв вада оръжие и над ръста на Балджанов, без да го зареждам. Съдът приема, че полицаят Коцев е стрелял. Самият той признава, че има 2 изстрела. Но първият не е взет под внимание в делото, според Ванчо Тери. А изненадващо, по тялото на полицая Коцев се оказва, че няма никакви барутни частици. Съда го приема, че той е стрелял срещу мен, но приема друго, нали, че аз съм стрелял срещу Баладжанов, което не е възможно да се случи практически. Аз друго не мога да разбера. След като няма барутни надтривки по ръцете му, как така е стрелял по вас? Това не е ли нонсенс и разминаване? Това го има и по делото. И експерта Мечинов го казва, че той си е умишлено си изстрелил барутните частици. Как се трият барутни частици? Вие значи с урина. С урина са негови колеги, с урина са му се пикали на ръцете с извинения и си изстрелил барутните надтривки веднага след случая. И после друго да ви кажа, пистолета, с който застрелва неговия колега и мене, не му е взет веднага след случая. На другия ден той... Служебен пистолет. Служебен пистолет. Той на другия ден отива и предава пистолет, който се опитал да го чисти. И тук всичко се обърква, защото место престъплението е запазено от колегите на двамата полицаи, Баладжанов и Коцев. А записите от камерите в районното се оказва, че са се самоизтрили, както приема и съдът. Камерите са изтрити. Защо са изтрити? Защото Баладжанов беше спотник. Место происшествието е запазено. От кой е запазено? Не е запазено още от Коцев, който де-факто той причинява и на Баладжанов раната и мен ме убива. После, къде е първият изстрел от Коцев? Първият куршум къде е от Коцев? Няма го по делото. Барутите частици къде са по Коцев по ръцете му? Може от 2 изстрела да нямаш барутни частици. Няма ги по ръцете. Къде е моя куршум? Няма го в делото. Потвърдена ризица след 44 часа. И знаете ли от кой е намерена?
той казва това. От полицай пак отрепил съм нас. Случайно в 8 часа вечерта си минал по този тротуар и случайно видял на видимо място и му, блеснала пластина. Вижте, тази ризица, която се я търсили толкова хора, вижте какво стояние. Тя е като, монета и никой да не я види светлотърца, че ето е ризицата. Вижте. Техната версия, че стреляме срещу тази втората колона. Гледате ли я? И излиза Коцев и направо ме застрелва и аз падам тук на втората колона. А вижте сега, вижте моите кръв къде е. Тези взаимно изключващи се показания и факти в делото обаче са достатъчни за две съдебни инстанции, които са категорични. Иван Чангов Тери трябва да лежи в затвора 5 години и да плати 20 000 лева обезщетение на полицая Ивайло Баладжанов. Още по-горещо и интересно става тук след минути, защото точно след този случай полицаят Ивайло Баладжанов бързо се издига в службата и се здобива с ново работно място, а именно магистрален полицай на международния път Е-79. Кой е Ивайло Баладжанов и каква е неговата позиция по случая? Жега продължава след минути. Каква е причината глоба за нарушение на движението да завърши със стрелба и има ли нещо лично между полицаят Ивайло Баладжанов от Сандански и петричанина Иван Чангов Тери? Опитахме се да говорим с полицая. Ето какво се получи. 37-годишният полицай Ивайло Баладжанов, колегите наричат Иво. В нощта на инцидента преди 3 години той е в отпуск. Озовава се в районното полицейско управление, докато там е извиканият за справка Ванчо Тери. Петричанинът твърди, че полицаят го провокира с груби думи. Поискахме да разберем дали това е истина, тъй като записите от камерите в районното съдът приема, че са се самоизстрили. Първият опит правим в районното. Добър ден, господин Баладжанов, търси. Вторият опит направихме по телефона. Добър ден, господин Баладжанов, търся. Да. Здравейте, Майя Костадинова се казвам от ТВ 7, от предаването Жега. Ние сме отвън пред районното. Дали ви е удобно да дойдете, за да поговорим за този случай от преди 2 години и половина? Да чуем и вашата гледна точка, ще бъде добре за нас. Не, сега не е удобно, ще бъде. Докато записвахме интервюто с бизнесмена от Петрич, към нас се присъедини възрастна дама, която се представи за майката на полицая Баладжанов. Жената не скри, че й е неприятно да вижда Ванчо Тери. Защото е мръсник. Не желая. Смятате ли, че той е посегнал на сина ви? Само за секунда. Как не, той е стрелял срещу сина ми? Дали смятам, че той е посегнал на сина ми? Срещу господин Баладжанов. Да, срещу господин Баладжанов. Той е стрелял, това е казано. И как ще лъжа? Казват, че Коцев, другия полицай всъщност го е прострелял, без да иска. Да, другия. А Ванчо Тери е стрелял по моя син. Но не го е улучил. Слава Богу, да се благодаряме на Бога, че не го е улучи. А защо твърдят, че сина ви по някакъв начин е провокирал тази разпра? Какво е провокирал? Какво е провокирал моя син? Че го е псувал на майка. Това са глупости, къде ги говорят. Добре, и вас, ако ви напсувате, вие ще изведете пистолет и ще стреляте, ще убивате човек за една псувня ли? Ще убиете ли вие човек за една псувня? Тогава? Той обаче не е успял да го убие, но те са го простреляли. Не, простреляли са. За ложка смет, раната на бизнесмена е изключително опасна. Лекарите се борят дълго за живота му, а жена му и децата все още имат въпроси, чиито отговори търсят. Той е с тези тежки наранявания на черва, дебело и тънки черва, които са отрезани. Не знам дали някой друг такъв случай с пътен акт или фиш, дали някой е доведен в полиция. Ако той е бил виновен за нещо, да, могли са да го арестуват още при съставянето на акта. Слуховете в Петрич и Сандански свързват и полицая, и бизнесмена с нечиста дейност. За бизнесмена се твърди, че се занимава с лихварство и сводничество. Неведнъж медийни публикации са го свързвали с подобна нечиста дейност. От друга страна, прави впечатление, че скоро след стрелбата Ивайло Баладжанов е повишен и става магистрален полицай с личната препоръка на вътрешния министър по това време Цветан Цветанов. Слуховете го свързват с контрабандата на цигари към Гърция. То всеки знае, че Баладжанов има транспортни фирми, много тирове. Това, че са на други лица, знае се, че има джипови хиспетици, джипови мерцеси, джипови хамери. Ама аз като гледам днеска идва с Пежо, ама днеска е на работа с Пежо. Днеска е на работа с Пежо, то всеки ден, предполагам, на работа не идва с всичките. То по Сандански кое да питате, всеки го вижда с джиповите и с колите, нали, с еднаквите номера, 644, с две Пежа такива, другото му е сиво, по-нов модел, постоянно по почивки, висок стандарт на живот. Какво? Говори си, че контрабанда се занимава на цигарене. И друг
други още по-мръсни работи. Нали? На шестия ден от случая е в Испания на море. На шестия ден е в Испания с Секулов на море и се пече на плажа. Нали, такова. А има документ, че е бил 15 дена в болница. И след болничните му, Цветанов го повишава и го прави тук от такъв полицай, къде спира тук от патрулен полицай, го повишава в магистрален полицай. И сега си деребейства човека по пътя Е-79, нали, справи си какво си иска, обижда хората, псува ги, взима си реките, меките и така нататък. Нали. Поискахме коментар от полицая за пореден път. Получихме само едно обаждане от него, в което господин Баладжанов ни предупреди, че не му е приятно да го търсим на работното му място. Съобразихме се с забележката и оставихме на него възможността да се свърже с нас. До днес контакт от страна на полицая Баладжанов с екипа на ЖЕГА не е направен. Всички тези снимки намерихме в публичния профил на полицая във Фейсбук. Междувременно, друг слух намира пресечна точка между полицая и бизнесмена. В интернет абсолютно анонимни публикации твърдят, че полицаят взел от лихваря пари и не ги върнал. Затова и между тях имало напрежение. Този слух не получи своето потвърждение от нито един от двамата герои в този репортаж. Изключително достойно присъствие на двамата адвокати тук при нас в студиото. Костадин Костадинов, защитник на полицая Баладжанов, и Иво Найденов, адвокат на бизнесмена Чангов. Здравейте! Благодаря ви, че се съгласихте да седнете един до друг. Важно е да започнем директно. Господин Костадинов, за вас правото на отговор след всичко, което видяхте. Мисля, че бяхме достатъчно безпристрастни. Вашата реакция, моля ви, отговорете. Защо вие смятате, че раната на вашия клиент е причинена от господин Чангов? Какви са доказателствата в тази посока? Не мога да кажа какво смятам. Такива са доказателствата, които са налични по делото. А това, което чухме преди малко, е тезата на господин Чангов, който има право да твърди каквото си иска. Разбира се, затова вие сте тук, кажете вършите. Сега в настоящия момент той твърди за облеклото на моя доверител. Преди това не е давал такива обяснения. Твърди, аз поне не чух той да заявява, че е стрелял. Просто това, което казва, че е насочил пистолета нагоре. А по делото има от него дадени показания, че е стрелял, така? Има дадени обяснения, че е произвел изстрел, не само от неговите обяснения, има данни от свидетелските показания. Господин Найденов, така ли е? Стрелял ли е вашия клиент, господин Чангов? По делото има данни, че Чангов е произвел един изстрел, има два изстрела от Коцев. Така. И това са доказателства по делото. Защо вие смятате, че вашия клиент не е ранил полицая Баладжанов? Причините за това да го смятам, на първо място сме ги изложили пред, аз поне се включих на по-късен етап, и пред Софийския апелативен съд. Колегите са го изложили и пред Благоевградския окръжен съд. Дайте пред нас сега. Аз смятам, че съда, още Благоевградския окръжен съд, не се е постарал в достатъчна степен да изясни фактическата обстановка. Обективно и всестранно да изясни фактическата обстановка. И да изчисти съмнението, което се прокрадва, че местопроизшествието не е запазено. На първо място доказателства в тази посока съществуват, че на местопроизшествието остава да го запазва един от хората, които е там от първия момент, именно Коцев. Именно този, който е стрелял. Това нормално ли е според вас, адвокат Костадинов? Включете се, моля. И по принцип не е нормално участник в инцидента да запазва место происшествието. Какви обяснения бяха дадени? Защо полицай Коцев, който ние наистина не успяхме да открием, колкото и така да положихме сили, но така или иначе срещу него няма обвинения. Кажете ни, защо той не е предал оръжието си в нощта, в която се случва инцидента, чак на следващия ден? Какви обяснения вие получихте от вашия клиент Баладжанов? Предполагам, сте говорили за това. Той няма как да знае защо полицая Коцев не си е предал оръжието и в кой момент го е предал. Той след инцидента е бил настанен в болнично заведение. Няма как да ми даде такава информация. Това си изненада ли факта, че видеокамерите и записа, който е бил в районното, се е самоизтрил? Подобно техническо чудо. Изненада ли ви това, когато стана ясно, че тези записи отвътре от районното управление ги няма? Да, също така нямам представа какво се е случило и защо няма записи на тези камери, но по принцип, когато има техника, се случват много неща. Да, каква е вашата позиция? Има няколко неща, които са много интересни. Това, което казах за Коцев, е първото. Второто нещо, че
винаги, и това е абсолютно задължително, първо само искам да поправя колегата, неговия доверител е изписан още същата вечер от болницата от Сандански, след като е превързан. И доказателства в тази посока съществуват в кориците на делото. Не, доколкото знаем, господин Баладжанов, полицай е бил настанен в МВР болница. Още същата вечер е изписан от болницата в град Сандански. Следващото нещо, което буди много голям интерес в мен, как така пострадалия, който не е в това тежко състояние, свидетелят Коцев, който към този момент, действията, които се извършват, и той към първия момент се смята, че делото е образувано и срещу него, и то не се смята, а той е така, той е след така, това има постановление, да. Не са разпитани още същата вечер. Добре, или най-малко на следващата сутрин. Сега обаче, и само ако ми позволите последното. Защо още същата вечер, преди изписването на господин Балджанов, следователя не е иззел едното веществено доказателство, а именно въпросната фанелка, която е представена на другия ден, не от самия господин Балджанов, а от неговата майка. Добре, вашия отговор обаче. МВР болница, бил ли е настанен там клиента ми? Да, клиента ми е настанян в МВР болница и е лекуван в нея. Кога се е случило това? Вярно ли е, че той е бил изписан на същия ден от болницата в Сандански? Значи, не мога да бъда сигурен. Ако е изписан от болницата в Сандански, на следващия ден е настанен в МВР болница. Твърди се, че по документи той е имал престой около, мисля, че 12 дни, да много ми греша, в МВР болница, но се оказало, че 6 дни по-късно той е бил на почивка в Испания. Вие имате ли подобни данни? Длъжен съм да ви попитам. Това са твърдения, които според мен не са подкрепени с никакви доказателства. Според мен не е бил след 6 дни, не е бил в Испания при всички положения. Бил е в МВР болница. Вие лично като адвокат бихте ли се притеснили, ако наистина доказателствата не са иззети веднага на място престъплението за клиента, който вие защитавате, а часове по-късно? Би ли ви възмутило това, както се е случило в конкретния случай? Значи не мога да коментирам работата на разследващите органи. Защо и как са иззели конкретните доказателства, само те могат да отговорят защо се е случило обаче тогава и защо. Значи, защо е предадена фланелката от майка му, има логично обяснение, защото той е бил в болничното заведение по това време. Няма как той да я предаде. Логично обяснение. Приемате ли? Най-логично обяснението, защото на първо място тя трябва да бъде иззета още в болницата в Сандански. Аз се водя по документите, които са в кориците на делото. Той е изписан в ранните часове на деня. Тя е предадена някъде малко преди обяд на следващия ден, т.е. имало е достатъчно време тя да бъде предадена. Освен това, имало е след това достатъчно време тя да бъде изследвана не само за барутни частици, дали има поне, тъй като там има два отвора, а да бъде изследвана дали има кръв поне. Това до ден не се е днешен, случило, така ли? До ден днешен ние няма отговор по тази фанелка има ли кръв. Добре. И това е, всъщност това е тънкият момент, който вече от тук нататък създава впечатлението, че някои неща не са се събрали така, както трябва. Разбрах ви. Последен въпрос към адвокат Костадинов. Кажете ни за внушенията, така да се каже, на господин Чангов, които той направи за това, че вашия клиент разполага с доста големи средства, по-големи от заплатата 700 лева на един полицай. Той посочи, че вашия клиент има тирове, има многобройни джипове и автомобили. Видяхме всички колите, които са с еднакви номера. Моля ви, кажете ни какви данни имате вие и истина ли е това, че клиента ви разполага с повече пари, отколкото една полицейска заплата? Аз нямам такива данни за моя клиент. Сега откъде господин Чангов черпи тези данни, нямам представа. Аз пък мога да кажа, че за господин Чангов съм виждал разни снимки в интернет с някакви супер скъпи автомобили. Ние показахме една от различни, не само тази. Да. Сега кой с какви автомобили се е снимал? Предполагам и него да го питате, той няма да ви каже, че автомобилите са негови. Той просто не е държавен служител, затова изниква въпроса, защо един държавен служител може да има подобни скъпи автомобили. Аз не видях да има някакви снимки с скъпи автомобили на моя клиент. Тоест тези две Peugeot и Mercedes, които бяха с един и същи номер, смятате, че не са негови? Mercedes, мисля, че не съм го видял, не мога да коментирам. А това, че се е возил в един не означава, джип, не означава, че е негов. Да. Тоест, според вас това не са автомобили на клиента ви, Балджанов? Нямам данни за автопарка, но не мога да ви кажа какви автомобили. Благодаря ви на двамата. Делото чака да бъде насрочено сега
към последна инстанция. За момента 5 години затвор чакат Иван Чангов. Зависи всичко от върховните магистрати, какво ще решат те. Благодаря ви, още веднъж ще продължим темата, ако има развитие по нея. Сигналите си до нас знаете, че можете да изпращате на адрес jega@tv7.bg. Очакваме и коментарите ви на страницата ни във Facebook. Благодаря ви за доверието. Благодаря ви.